Министър Кирил Петков се срещна вчера с производители от секторите птицевъдство и свиневъдство. Сега ще научим повече подробности от Даниел Божанков, председател на Асоциацията на промишленото птицевъдство. Добро утро! Добро утро! Здравейте! Господин Божанков, първо се срещнахте с земеделския министър, професор Христо Бозуков, а сега е с икономическия министър Кирил Петков. Каква е ситуацията във вашия бранш, че се налага такава динамика? Ситуацията още от миналата година, мога да кажа, от октомври месец е доста притеснителна, дори критична, мога да се изразя. Защо? Те се получиха доста неща на куп. Още началото на 2020 година, когато започна пандемията от коронавирус, цените на суровините, които образуват 70% от нашата себестойност на продукта, това са пшеница, царевица, соев, слънчогледов, шротолио, се покачиха между 50 и 70% своята цена. И в допълнение на това, когато от туристическия бранш визирам хотели, ресторанти, туроператори не работеха или работеха на намален капацитет, това оказа изключително тежко влияние върху нас. Тъй като и на срещата с министър Петков стана ясно, че нашия сектор, както и сектор свиневъдство и много други сектори, сме косвено засегнати. Използвахме този термин, тъй като съответно, когато ресторанти и хотели не работят, нашия пазар се свива и не можем да се получава по пазарен принцип повече предлагане, а по-малко търсене. Това само по себе си понижава нашата цена. Дори от октомври месец насам се продаваше яйца, например, под себестойност. Поради високите цени на суровините и поради ниската продажна цена. Каква подкрепа искате от държавата? Тъй като с първо пресещите при министър Бозуков стана ясно, че за някои неща отговарят икономическото и финансовото министерство. И за това решихме да направим нашите искания и нашите предложения към министър Петков. Например, едно от основните ни предложения бе да бъде актуализиран икономическия код на дейност на нашия сектор, тъй като ние не сме включени в COVID мерките, които бяха за другите бизнеси. Ние нямаме 60 на 40, нямаме 80 на 20, нямаме и други мерки, които подпомагаха по оборотите, както бяха, например, други животновъди или растиновъди. Ние имахме единствено мярка, по която можехме да закупим дезинфектанти, която беше изключително неефективна и недостатъчна за нашите производители. Затова ние искаме да актуализира този списък, да бъдем добавени към останалите бизнеси и да бъдем подпомагани както всички останали. И какво чухте от министър Кирил Петков? Той пое ли някакви ангажименти към вашия бранш? Да, пое ангажимент да провери ситуацията и ако е възможно, ако няма някакви други рестрикции законови, да ни добавя в този списък, за да може да участваме по мерките. Как е в другите европейски държави? Там птицевъдите получават ли помощ от държавата в тази ситуация? Да, другите европейски държави определено се възползваха много добре от тази COVID-пандемия, тъй като тя позволява нерегламентирано да бъдат финансирани земеделските производители. Тъй като нашия сектор, като цяло земеделието, е доста рестриктивен от към норми на Европейския съюз, тъй като не можем да се подпомагаме държавно, освен ако Европейския съюз не е разрешил това. А COVID-пандемията отваря врати, за да се допълнително да се подпомогне нашия бизнес, но от българска страна това не се прави достатъчно добре. Ако държавата не ви подкрепи обаче, стигне се до такава ситуация, какво ще се случи с фирмите в бранша? Очаквате ли фалити? Определено, ние го заявихме още преди 2-3 месеца, че започват да се очертават фалити, тъй като нашите членове изразиха притеснение, че имат големи кредити към търговски банки, имат задължения към други фирми, които ги кредитират стоково, тъй като си закупуват суровини на отложено плащане. Но сами разбирате, че това е мярка, която може да трае до едно време.
Казвате, че част от компаниите имат кредити към търговски банки, нали обаче има кредитен мораториум, господин Божанков? Ами, за нас това не е ефективно, тъй като имаме членове, които не могат да вземат вече повече кредити, тъй като имат вече 1, 2, 3 кредита. Имат лоша финансова година през изминалата, тъй като като работят на загуба, няма как да имате печалба. И нашия сектор става все по-неатрактивен за търговските банки. Затова едно от предложенията към министъра и към министър Бозуков и към министър Петков бе да ни отпускат кредит на земеделските производители през ББР, а да го направят през Държавния фонд земеделие, тъй като там е разработено, случвало се и преди, когато имало нужда да се отпускали кредити за фуражи, за изхранване на животните. И това е един много по-добър и улеснен метод за земеделските производители. Планирате ли протести заедно с свиневъди и с други асоциации, ако се стигне до негативен развой на тези преговори? Ами обсъждаме го определено. Това е, може би ще се окаже, последната опция пред нас, тъй като ние в момента се опитваме по всякакъв начин да достигнем до министрите, да им обясним нашата ситуация, да запознаем, тъй като министър Петков не е толкова запознат с сектор земеделие. Се опитахме, нали, и през него да му разкажем за нашата ситуация, да ни бъде обърнато внимание. Но ако нямаме други възможности, разбира се, протеста е актуална тема и ще се възползваме от това право. Имате ли данни какво се случи с потреблението на месо в България по време на пандемията? Потреблението на месо е горе-долу, може би не е спаднало кой знае колко, но трябва да бъде ясно, че в България пилешкото месо на година произвеждаме около 80 000 тона, а внасяме около 120 000 тона. Което сами разбирате, че за нашата продукция има пазар, но заради този внос цените не са атрактивни за производителите. Не продавам на добри цени, докато във веригите сами виждате, че цените или не мърдат, или се покачват. Това също е един голям проблем, който дискутирахме. Дискутирахме и другия голям проблем с нерегламентирания внос и министър Петков взе отношение и каза, че би бил могъл да е полезен, ако изпращаме и сигнали към него за такива нерегламентирани вносове. Това е обществена тайна как се случват нещата. Просто вкарват се вносно месо, влиза в българска транжорна, разфасова се, пакетира се и става българско. Нали, това всеки от бранша го знае и се радваме, че министър Петков взел отношение и каза, че ще почне да следи за тези неща. Не дискутирахте ли намаляване на ДДС за доставката на месо? Ето, има вече внесени промени в закона за ДДС, които предвиждат намаляване на данъка от 20 на 9% за доставката на плодове и зеленчуци. Точно в тази посока да се спре нелоялната конкуренция, нерегламентирания внос. Да, това би било изключително позитивно за сектора и за изсветляване на сектора и за икономически стимул. Обсъждали ли сте го? Да, обсъдихме го. Обсъдихме го, дори предложихме да бъде, нали, както при зърнените култури, да има обратно начисление на ДДС при месото, не просто да е на 9%. Но сами разбираме, че в момента няма достатъчен бюджет и основният доход в държавата се образува от данък добавена стойност и колкото да ни се иска, на този етап няма как да стане това. Така. Благодаря ви много за това участие. Даниел Божанков, председател на Асоциацията на промишленото птицевъдство.